Тайната на тънките изградени ногти по световен стандарт е обучение не за всеки. Това е обучение предназначено за тези от вас, които искат да бъдат истински професионалисти и да не създават бързи ногти по кълъп. Това е обучение за тези от вас, които искат да създават ногти специално съобразени с ръката и нокътната плочка на своите клиенти. И да, тук няма да гоним норматив, а ще гоним прецизност и изтънченост. Тайната на тънките изградени ногти не е за никой от вас, който смята, че няма нужда да може да изгражда върху шаблони. А това е висш пилотаж. Тук се създават бутикови ногти, а не двупотопни. Ако и ти искаш да си част от бутиковия елит на изграждащите професионалисти, заповядай на обучението Тайната на тънките изградени ногти по световен стандарт, което ще се проведе през ноември в град София и през декември в град Варна. Очаквам те! Влизай на живоvaacademy.com и запази своето място. Местата се изчерпват.